Hej! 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 Vad heter du? Jag heter Liz. Vad heter du? Jag heter Bo. Så fint! Ja! Liz, är du? Vad har du med där? Vi ska läsa Den lilla prinsen. Ja, den liker jag så gott! Fantastiskt! Men du? Klar? Vilket språk är detta? Bulgarsk. Bulgarsk? Kan du det? Ja! Stilig! Ja, jag är klar. Fantastiskt! Когато бях на 6 години, видях веднъж в някаква книга за детствения лес, която се наричаше Преживени случки. Една великолепна картина. Картината изобразяваше една змия боа, която гълта някакво диво животно. Ето копия на рисунката. В книгата се казваше: змиите боа поглъщат плачката си цяла, без да я сдъхват. След това не могат да помръднат и 6 месеца спят, през което време храната им се смила. Тогава дълго си мислих за приключенията в джунглите и успях аз да направя с цветен молив първата си рисунка. Моята рисунка номер 1. Тя беше такава. Показах прекрасното си произведение на възрастните и ги попитах дали моята рисунка не им вдъхва страх. Те ми отговориха, че защо една шапка ще вдъхва страх. Моята рисунка не изобразяваше шапка. Тя изобразяваше една змия боа, която бе глътнала и смилаше слон. Тогава нарисувах вътрешността на змията боа, та да могат възрастните да разберат. На тях винаги им трябваше да обясняваш. Моята рисунка номер 2 беше такава. Възрастните ме посъветваха да не рисувам змиите боа, както те изглеждат отвън и отвътре. И да се занимавам с география, с история, с смятане и с граматика. Ето как, още когато бях 6 годишен, изпуснах великолепното поприще на художник. Бях обесърчен от неуспеха на моята рисунка номер 1 и на рисунката си номер 2. Възрастните никога нищо не разбират сами, а децата е уморително все да им обясняват и обясняват. Така че трябваше да си избера друг занаят и се научих да управлявам самолети. Летял съм помалко навсякъде из света. И вярно е, че географията много ми послужи. От пръв поглед можех да различавам Китай от Аризона. Това е много полезно, ако човек се заблуди нощем. През живота си имал голям брой срещи с голям брой сериозни хора. Живял съм с много възрастни хора. Виждал съм ги съвсем отблизо. Това не ме накара да имам по-хубаво мнение за тях. Когато срещнах някой възрастен, който ми се струваше, че разбира малко повече, аз го проверявах с рисунката ми номер 1, която бях запазил. Исках да знае дали той наистина е способен да разбира. Но всякога ми се отговаряше: това е шапка. Тогава аз не му приказвах нито за змии боа, нито за девствени гори, нито за звезди. Приспособявах се към него. Приказвах му за бридж, за голф, за политика и за вратовръзки. И възрастният биваше много доволен, че се е запознал със също такъв разсъдителен човек. Живях така сам, без да имам с кого да разговарям истински. Тогава, преди 6 години, ми се случи едно принудително кацване в Сахарската пустиня. Нещо се бе счупило в мотора на самолета ми. Тъй като нямах нито механик, нито пътници, приготвих се да извърша сам една трудна поправка. За мен това беше въпрос на живот или смърт. Имах вода за пиене едва за 8 дни. И така, първата вечер заспах върху пясъка, далеч на 1000 мили от каквото и да е населено място. Бях откъснат от света повече, отколкото някой корабокрушенец върху сал сред океана. Представете си моята изненада на заранта, когато едно странно гласче ме събуди. То каза: моля, нарисувай ми една овца. Какво? Нарисувай ми една овца. Аз скочих на нозе, като че ме бе треснала мълния. Потърках добре очите си, погледнах внимателно наоколо.
и видях едно необикновено момченце, което се зираше сериозно в мене. Ето най-хубавия негов портрет, който по-късно можах да нарисувам. Но разбира се, моята рисунка съвсем не е тъй пленителна, както бе моделът. Не съм виновен аз за това. Когато още бях 6 годишен, възрастните ме бяха обесърчили в попрището ми на художник и аз не се научих да рисувам нищо друго, освен змиите боа, както изглеждат отвън и отвътре. Така че, с разширени от очудване очи, гледах това видение. Не забравяйте, че бях на 1000 мили далеч от всяко населено място. Ала моето момченце не ми изглеждаше нито заблудено, нито че умира от умора, нито че умира от глад, нито че умира от жажда, нито че умира от страх. То съвсем не приличаше на загубено сред пустинята дете, далеч на 1000 мили от всяко населено място. Най-сетне, когато можах да проговоря, аз му казах: «А какво правиш ти тук?» Тогава тихичко, като че казваше нещо твърде сериозно, то ми повтори: «Моля, нарисувай ми една овца!» Когато загадката е много внушителна, не смееш да не се починиш. Колкото безмислено да ми изглеждаше това, далеч на 1000 мили от всички населени места и заплашен от смъртна опасност, аз все пак извадих от джоба си лист хартия и писалка. Но като си спомних, че съм учил най-много география, история, смятане и граматика, казах на момченцето с малко лошо настроение, че не умея да рисувам. То ми отговори: «Нищо, нарисувай ми една овца!» Но тъй, като никога не бях рисувал овца, направих му една от двете рисунки, които единствено можех да рисувам. Рисунката ми на боа, както изглеждаше отвън. И се смаях, като чух, че момченцето ми отговори: «Не, не! Неща слон, боа! Боата е много опасно нещо, а слонът заема много място. Там при мен всичко е много мъничко. Трябва ми овца! Нарисувай ми една овца!» И аз нарисувах. То погледна внимателно и рече: «Не! Тая овца е тежко болна! Нарисувай друга!» Аз нарисувах друга. Моят приятел се усмихна мило с снизохождение. «Ти сам виждаш, това не е овца, а овен! Има рога!» Отново поправих рисунката си, но както предишните, той не прие и тази. «Тази е много стара. Искам овца, която да живее дълго!» Тогава изгубил търпение, тъй като бързах да довърша разглобяването на мотора, аз надрасках тая рисунка и отсякох. «Това е съндъкът, овцата, която искаш, е вътре!» И много се изненадах, когато видях, че лицето на моя млад съдник светна. «Так му това исках! Мислиш ли, че тая овца ще трябва много трева?» «Защо?» «Защото там при мен всичко е съвсем мъничко. Сигурно ще изстигне. Аз ти дадох съвсем малка овца.» Той наведе глава над рисунката. «Не е толкова малка. Я гледай. Тя е заспала.» И ето тъй се запознах с малкия принц. Ой, ти е бафит! Ти си so так. Софин, ти леса. Ли, ти е бафит. Og for en fint språk du har! Ja, takk! Ok, ha det dere! Ha det! Ha det! Ha det.